Визуализация. Белите лъчи съвършени в едно. Вдишвам, издишвам. Вдишвам, усещам тялото си чисто, стабилно на мястото си. Издишвам. Усещам тежестта на тялото ми. Вдишвам, усещам душата си. Финна, лека, чиста, сияйна и волна. Издишвам. Усещам лекотата й. Вдишвам и усещам съзнанието си чисто, светло, бистро, ясно. Издишвам и усещам свободата му. Ето, аз съм единство. Единство на душа, дух и тяло. Днес аз ще се новородя. Мислено с душата си отивам до слънцето. На една ръка разстояние. Рея се пред могъществото и величието му. Усещам чистотата му, мощта му, сиянието му е нежно и леко. Взирам се в светлината на слънцето. Бяла, чиста, ясна. Мога да възприема цялата тази светлина. Тя ухае на нежност. Приятно ми е. Усещам топлина и мекота. Уютно е, като у дома. Любовта е тук, невидимо и осезаемо. Оглеждам се в тази материя от светлост, от прозрачна плътност на милиони лъчи. Тази светлина е толкова ясна, че мога да я докосна. Протягам ръка и допирам това светило. Резонанс. Светлината пред очите ми сякаш е във вълни и тези вълни оттекват в мен, докоснати. Пръстите ми са едва доловими. Ето, сливам се. Ето, че и слънцето ме докосва. И аз го докосвам. Сливам се. Чисто и бяло сияние от слънцето към мен и от мен към слънцето. Ведрост, чистота, благост. Аз съм в слънцето. Това е наслада. Всеки от тези мигове е чиста наслада. Разграждам се на всичките си клетки. Клетки от светлина. Душата ми е чиста. Чиста както слънцето. Тук съм лъчи. Тук ме няма. Простор, импулс от светлина, атоми свобода, кристали от съзвучия и толкова много сила, сила, сила. Ето тази сила сега се концентрира и отива в центъра на слънцето. Мощ. Свръхмощ. И от този център сякаш всичко идва ново.
Оформя се силует, сътворява се тяло на душа. Това е моята душа, нова и чиста, в импулс за новораждане. И ето душата ми излиза от слънцето. Тяло на свобода, бяла, нежна, ефирна, силна, чиста, прозрачна, мощна, дивна, блестяща, богата душа. Ето ме, слънцето е зад мен, а и аз се взирам в простора на необятния космос. Усещам пърхане на пеперуди в стомаха си. Толкова много свобода, ухание, чистота. Слънцето ми е опора и гръб. Мога да стигна където пожелая. Ето ме, аз се смея. Новородих се. Ей, слънце, благодаря ти, казва му. И чувам в себе си отговора на любовта без дума, гласма. Пеперудените слънца в стомаха ми са милиони, както и атомите в слънцето. Едно същи сме. Обръщам се към слънцето и познавам вече тази светлина. Аз дойдох от нея. Протягам ръка, докосвам бистротата на тази повърхност от лъчи. И отново ще се слея. Чистотата е навред. Аз се плъзгам и вграждам в тази светлина. Клетките ми са тези всички милиони и милиарди лъчи. И отново сияя наравно със слънцето. И ето този импулс да се родя отново ме всмуква навътре в центъра на слънцето. Там ме няма. Всичко се променя за секунди. И от тази възможност аз се раждам. Оформям се. Излизам лъч по лъч. Атом по атом, светлина със светлина, сглобени, свързани в любовта. Ето оформя се силует отново. Моята слънчева душа излиза от слънцето. Богат, свободен, жив. Ето ме. Гъдълът на милиардите пеперуди в мен живее. О, това е живот. Волният космос пред мен ме очаква. Усещам топлината на гърба. Слънцето ме подкрепя и винаги ме е подкрепяло и винаги ще ме подкрепя. Обръщам се и казвам: Ей, Боже, благодаря ти, и се смея живо, защото пеперудите в мен са неговият отговор. Звънък, чист, ясен. Мелодия на чистота и свръзката на съвършенство. Аз мога всичко. Имам най-прекрасният родител. Космосът е пред мен в своята си шир и е наслада да го има в душата си. Вселенска душата ми, могъществото носи и знае всичко. Тук съм в мир. И ето ме пак пред слънцето. Виждам го, познавам го, носи го в мене, толкова голямо, събрано в малкото в мен. Протягам ръце и се сливам за секунди. Душата ми се разтваря в милиарди лъчи. Танцувам, смея се, пея, звуча. Кристали, диаманти. Колко е богато всичко.
Импулсът ми да се новородя за трети път идва чист. Всмуквам се в центъра на слънцето и изчезвам. Тук няма никой, освен цялата възможност. И от тази възможност аз се новораждам. Събирам сила и мощ. Оформя се душата ми от чистота, от светлина, от заряд. Ето ме. С глас на сътворение душата ми отново поема дъх и извира от слънцето. Светлина. Поемам въздух. Усещам трепета на живота пред мен. Богатството на този космос, на този живот. Колко е чисто, колко е светлинно чисто и вярно всичко това. Всичко пее, всичко е ново. Гаделичка се смея. Ей, вечни, благодаря ти. Идвам. Тук съм. Тук сега пред теб и в теб. И винаги ти в мен, и винаги аз в теб. Благодаря ти, Господи. Спаси ме. Роди ме. Даде ми толкова милост. И в тази светлина и топлина аз зная. Пеперудите в мене са светлинни, свещени, дар от най-чистото небе. Сътворени са, за да ме водят слънчево богати. Те живеят в мен и са знак на любовта и винаги трептят в мен, защото сме богосвързани със светлина. Аз летя в космоса. Мога да стигна навсякъде и във всяка звезда да намеря частица от тази светлина. Ето го слънцето танцува и свети, топли. Аз танцувам и светя, топля. Душата ми танцува и свети, топла. Ние сме съдържатели на най-чистото божествено величие. Всичко е в едно. И с песен се проникваща и нова. Душата ми е готова да бъде тук и сега в света. Вдишвам. Познавам това ухание на светлина. Вдишвам. Познавам това тяло на светлина. Вдишвам. И зная, че всичко е светлина. Вдишвам и усещам тялото си. Чисто, стабилно, на мястото си. Издишвам и усещам неговата плътност. Вдишвам и усещам душата си. Чиста, ясна, бистра. Издишам и зная лекотата ѝ. Вдишвам и усещам духа си, мощен, в заряд, чистота и сила. Издишам и познавам свободата му.